Римляните вярват, че розите са родени от горещите целувки, с които Венера, богинята на цветята, пролета и любовта, обсипва своя любим ловец Адонис. От векове долината на розите и тракийските царе е плодороден дом на маслодайната роза, прославила България. Днес туристи от цял свят са привлечени от уханните розови масиви, от пищните фестивали и от възможността сами да се докоснат до ритуалите по време на розобера и да се включат в производството на розово масло. С невероятния фестивал на розата в Казанлък се отдава почит на маслодайната роза, която осигурява основният поминък в долината на розите. Тържествата се провеждат през първата седмица на юни и всяка година градът става гостоприемен стопанин на хилядите туристи, които участват активно в честванията. В Казанлък празненствата, свързани с маслодайната роза, се отбелязват от най-дълго време в сравнение с други места от нашата страна, отглеждащи нежното цвете. През 2014 година се навършват 111 години от честването на празника на розата в Китния град. Тържествата преминават с много настроение, песни, танци, шествия и в центъра на всичко това – коронацията на царица Роза. Посрещнете царицата на розите Карлово 2014 година. Грижи се за плодородието на тази земя и за успеха на хората в този край. Донеси късмет и щастие в този благословен кът на България. Май е месецът, в който традиционно започва събирането на розовия цвят. Това е времето, в което вълшебният аромат се носи над долината и пробужда желанието за ново начало. През това най-вдъхновено време от годината се провежда и празника на розата – традиция, зародена в Карлово през 1906 година. Тук, утрото на последната събота от май, винаги започва с ритуала розобер в карловските масиви. Всички гости са приветствани от избраната сред най-красивите момичета царица Роза. Добре дошли в долината на розите! Изключителен интерес предизвиква демонстрацията на розово варене, която се представя в историческия музей в града. Финалните чествания в долината се провеждат в община Павел баня с празник на розата и минералната вода. В рамките на 3 дни, втората седмица от юни, домакините забавляват своите гости с богата програма, която включва международен фолклорен фестивал, спортни празници, с които се открива плувното лято, представяне на ритуалите розобер и розово варене. По традиция се избира царица Роза и цар на минералната вода. Царица Роза Павел баня 2014. Кулминацията е вечерта, която на така наречените селски дворове всяко населено място от общината представя традиционни ястия, след което преминава дефиле с кукери и участници в празника, последвано от концерт в рамките на Международния фолклорен фестивал.
Викнал ми се златарин на Търновото купище, на Търновото купище. Сопот, освен като родно място на патриарха на българската литература Иван Вазов, е известен и с маслодайната роза. Всеки месец май превръща полята около Сопот в райска градина, където в ранни зори ароматът на розите се смесва с песента на славиите. Розата присъства в живота на града не само като поминък, но и като вдъхновение на занаятчии и творци. Маслодайната роза е увековечена в творчеството на Вазов и пресъздадена и радва окото от дърворезби и пластики, картини и цветни тъкани. Маслодайната роза през май в Сопот. Няма друго такова усещане за единение с природата, за нейното съвършенство. Сами сай Тарлобадил, до сами сай Тарлобадил. Аз имам кован да ковя, аз имам кован да ковя. Имам злато да лея, имам злато да лея. Брането започва рано сутрин, когато слънцето изгрява. Продължава най-много до 10 часа, докато не се изпарила росата от цветовете. Именно от събрания по това време продукт се добива най-голямото количество и най-качественото масло. Вече набраният цвят се транспортира веднага до дестилерията, за да бъде преработен. И всичко това в един непрекъснат денонощен ритъм, за да не се загубят най-ценните съставки. Днес произведеното в розоварните от долината на розите и тракийските царе розово масло е незаменим компонент на най-ароматните и трайни парфюми в света.